Вече може да си направиш цял онлайн магазин в Shopify, директно от Cloud Code, без да пишеш нито един ред код. И в това видео ще ти покажа стъпка по стъпка как точно да го направиш. Сега започваме изграждането и на онлайн магазина заедно с Shopify и Cloud Code. Първото нещо, което ще направим е да кажем на Cloud Code как ще изградим Shopify магазина и да направим връзката с Shopify. Едно уточнение, ние използваме Shopify като платформа за онлайн магазин, а не да строим изцяло нов заедно с Cloud Code, защото това ще ни отнеме много повече време, отколкото ако използваме готовата платформа Shopify, където има вече и за България и за разплащане, можем да си качим и продуктите. Ако искаме да преместим от един магазин към друг, да поправим дизайна и така нататък, Cloud Code ще ни помогне с цялостния дизайн, с SEO оптимизацията, с всичко останало. Но и това е много важно начало да се знае, че Cloud Code е верен помощник. Не изцяло да изградим от нулата магазина като структура, като къде, какво ще се плаща и за качване и така нататък на продукти. Така, първото нещо ще използвам Whisperflow да напишем Cloud MD файла и да разкажа на цялата концепция на нашия проект. Правя онлайн магазин заедно с Shopify и Cloud Code. Искам да ми направиш цялостната структура, техническите данни, както и архитектурата. Направи файл с 50 парфюма, където им служи цена, генерирай такива парфюми, да има снимка всеки продукт, както и направи и SEO оптимизация. Покажи къде трябва да свържа с Shopify и Cloud Code, така че да интегрирам Cloud Code в Shopify. Изчакваме Whisperflow. Ето, аз избрах на момента парфюми, няма значение за това видео какво ще бъде продукта, той може да бъде всеки един. Така, целта на това видео е да покажа как може лесно да си направите такъв онлайн магазин с помощта на Cloud Code, а не постоянно да наемате други хора, които да им плащате скъпо за услуга, която вече с помощта на Cloud е много по-достъпна да се направите. Така, сега обичайното, ако сте гледали предишните мои видеа, обяснявал съм за скиловете в Cloud Code, този граден скил Super Power Brainstorm, който се задейства веднага автоматично, не трябва да го теглите, за да може да напише плана на целия проект. Едно нещата, които ако сте нов в Shopify и трябва да направите такъв профил, влиза си в Shopify и регистрацията е супер лесна с имейл, създавате си парола и след това ви кара да си купите план. За сега няма нужда и това е админ панела, това не е онлайн магазина все още. От тук ще свържем заедно с Cloud Code Shopify. Ето го моят магазин админ. И тук може да разгледате абсолютно всичко. Има фактуриране, план, потребител разширения и така нататък. За домейн даже място, което това вече най-накрая ето тук не е някакъв домен, който е такъв просто направен тестов. Отиваме на общи и изчакваме сега Cloud докъде ще стигне. Така, имаме архитектурата каква? Архитектура искаш за магазина. Shopify тема, Headless тема и така нататък. Ние ще зададем Shopify тема. Даже им го дава препоръчително. Така, как да направим снимки на 50 продукта? генерирани, Hixfield и така нататък. Аз мога да кажа да бъдат генерирани заедно с Key AI. Така, сега да пробваме да напишем. Да бъдат генерирани заедно с KeyAI.ai, аз ще дам API ключ. Така, по-скоро тук да поправим, че не ме разбра точно, но KeyAI е платформа, която и се използва за генериране на изображения, на банери, на видеа. Така, марки и пазар, как да са продуктите? Собствена известна марка, да бъде мултибрандов бутик, измислени марки, магазин, който продава така по-богата навигация, но не, ще дадем първо заряден старите една собствена марка, която ще продаваме нашите парфюми. Така, сега това използвам през терминала Cloud Code, може да го направите през desktop версията, през web версията да свържете Shopify. Сега прави търсене за KI. Това е, както споменах, видео моделът и AI моделът по-скоро за генериране на
всякакви изображения, на всякакви видеа, използва най-новите AI модели в тази сфера, като Seedance 2.0, като изображение GPT-2 и така нататък. Всяко ново нещо, което излиза на пазара, почти веднага го има и в Kia. Имаме да изчакаме още малко време за мисленето на Cloud Code и за това какво ще ни предложи. Ще оставим дизайна изцяло на Cloud Code и да видим какво ще се получи. Cloud Code ни направи архитектурата, заедно с това как трябва да свържем Cloud с Shopify, с C оптимизацията. Сега първото нещо ще кажа, че одобрявам дизайна. Дай ще му кажем с Whisper Flow. Одобрявам дизайна, всичко е точно. Първото нещо, което искам да направиш е да ми дадеш инструкции как да свържа Shopify с Cloud Code. Така? Ето това нещо, което нас ни интересува. Ако сме начинаещи и не знаем как да свържем Shopify и Cloud Code, нямаме опит с автоматизациите, с свързването на два инструмента, това е най-лесният начин, на който да кажете този промпт и Shopify и Cloud Code да се свържат. Няма да е автоматично, но ще ви даде точни инструкции, които да ги свържете. И ако вие виждате проблем във вашия онлайн магазин, губят се поръчките, нямате решение на този проблем, искате да подобрите самия дизайн на онлайн магазина, може да напишете в коментарите Audit. Аз и екипа ми ще помогнем така, че вашия магазин да се развие и да се подобрява и да ви носи все повече и повече печалби. Изчакваме за спецификацията. Между другото, в Shopify трябва да отидем в Apps, приложения. Така, и имаме разгледайте приложение. Това е една полза, която може да видите. От тук може да изтеглите всякакви неща, Facebook и Instagram за вашите реклами, Shopify Forms, даже между другото като напишете Cloud, както така, имаме Cloud AI Story Assistant, Cloud to fix SEO and write content automated with Cloud AI, което е супер като функция. От тук може също така да добавите и Еконт, който Еконт, по-скоро това не е Еконт. Има два начина да го добавите. Първия е Deliver with Еконт и достави BG Fishing, също BG Shipping. Също е възможност да интегрирате автоматично генериране на товарителница. Другия случай е да се направите вие сами интеграция отделна самостоятелно заедно с Еконт, като за тази цел трябва просто да потърсите техническия отдел на Еконт. Той ще ви обясни абсолютно всичко. Най-често е също така да създадете договор с тях, така че имате по-добри условия за доставка, за цени и така нататък. Не е сложно, не е най-голямата философия, но изисква си малко повече внимание и разбиране в тази сфера. Така, да видим. Има 4 отделни връзки, не една. Така, за какво служи? От тук всяка връзка ни се обяснява за какво служи. Примерно, Shopify Dev MCP знае актуалната Shopify документация или валидира това нещо, което се направи на дизайна. Така, Shopify COA, Firewall Team отиват на живо в магазина, т.е. директно, когато когато Cloud Code иска да промени дизайна, директно от тук, от терминала, го променя в Shopify. Не е нужно вие да го променяте. Просто напишете промпта и какво не ви харесва и Cloud Code го прави вместо вас. Така, Admin API Custom App, да, трябва ни токен, ще го вземем сега в момента. Скриптовете качват 50 продукта и снимки автоматично. И има Storefront API, четене отвън за бъдещ фронтенд и така нататък. Какво трябва да направим? Започнем тук, това е връзката с Shopify. Така, копираме това, отиваме тук, така че само да махнем интервал отпред, за да може да се направи точно командата. Така. Сега недоказан магазин, така че след само чете публична документация и схеми. Изчакваме. Заедно след това
трябва да регистрирам Cloud Code и да проверим с Cloud MCP list, т.е. това изтегля Cloud MCP. Така, сега Not Install, точно така ще инсталира самия плагин за Shopify. След това ще инсталираме и Shopify CLA. Първата команда така докосване на магазин. Последвате стъпките, няма нищо сложно в това нещо. След това може да направим връзката, която спестява ръчното качване на 50 продукта и 50 снимки. В Settings App, Self Channel Develops App, Allow Custom App Development. Така, разработване на приложения. Така, изграждате приложения в Dev Dashboard. Така, трябва да отидем сега в имейла, да си актуализираме, да си верифицираме имейла, Confirm. Така направихме MCP-то за Shopify и сега ще добавим и за Shopify другото нещо, което не трябва. Сега ще го покажа. Заедно с MCP-то идват и много допълнителни плагини за Shopify, като някои функции, които ще помагат за направата на Shopify магазин директно от Cloud Code. Така че ето тук има точно описание какво сме добавили. Shopify Dev MCP, имаме доста всички проекти. Също така, ако искаме да работим с конкретен магазин, нали, имаме и тук и Duck Server и сега тук чака само за точния кой домейн ще работим за магазина. Имаме, както споменах, и Shopify плагини, които са admin, liquid, hydrogen, function, които просто ще помагат за работа ни с Cloud Code. Така, Shopify App сега трябва да направим, както и Shopify. Ето тук с тази команда разширяваме възможности на Shopify, даваме доста всички функционалности и другото нещо, което трябва да направим е създаваме приложение, име на приложението, като го създадем и след това ни трябва API ключа за приложението. Ето тук ни дава какво трябва да направим. Дава ни, че ще направим приложение. App name. Така, добре. Сега ще направим приложението и с тази команда, след като се изпълни, ще ни пита за име на приложението, за шаблон и за партнер организация. Така, изчакваме сега да се изпълни командата и веднага ни дава достъп до нашия профил да си влезнем. Така, паролата, която сме въвели и изчакваме потвърждаване и влизане. Така. Може да затворим този раздел. Успешно влизане в Shopify CLA на нашето устройство. Както казах, това ще ни помогне за създаването на приложението, което ще ни трябва за автоматично направяне на онлайн магазин през Cloud Code. Тук дава ни вече логът мина успешно, дава ни една грешка първоначално, но Cloud вече се поправил. И сега Cloud ще ни попита за още две неща. Как да се казва приложението и ще кажем неутрално нещо. Тук кой е шаблон. Имаме Full Stack Starter с граден admin API достъп, стандарт за повече Shopify приложения. Ще го направи така, че да имаме достъп до повече функционалности, до API функционалности, които може да използваме в Shopify, така че всичко да става по-автоматично в нашата направа на магазина. Това видео ще бъде разделено на две части, сигурно, защото ще стане много дълго, за да бъде изграден един онлайн магазин в едно видео. Това е доста време и доста дълго видео ще бъде, затова може би ще го разделя на две видеа, така че част 1 и част 2, в които ще покажа от нулата до завършен онлайн магазин. Също така ще има и видеа и за интеграциите с Econ, с Speedy, които също са много важни за генериране на автоматична товарителница и така нататък. За шаблона няма какво да се коментира, той ще бъде показан как се променя шаблона. Също ще има и за SEO оптимизация, след като вече има домейн. Така че останете до края на видеото, ще има още много интересни неща. И за следващата част естествено подготвям видеа и за Convert Builder,
хора, които имат магазини и сайтове на ConvertBuilder, фуни, които може да автоматизират поръчките си, данните за поръчките си и още неща. Така че нека да се върнем сега в Shopify. Тук сме в аккаунт Shopify и за приложението да рефрешнем. Изчакваме в момента Cloud. Така, другото нещо, което направим е да създадем име на приложението. Натискаме създаване. Така, ето стъпките, които следваме. Първо трябва да създадем приложението и след това имаме и API достъп до API, избор и обхват. Така, сега. Какво трябва да добавим? Самия Cloud ни казва Write Products. Намираме Write Products. По-скоро тук ще пишем горе в търсачката. Write Products, търсим Write Products. Така. Докато го намерим, те са доста неща. Така, освен Write Products, какво имаме? Write Files, Write Inventory, Write Files. Така, да видим друго нещо, какво имаме. Write Meta Objects Definition, Write Themes. Така, доста търсене. Write Meta Object Definition, Write Meta Objects. Така, какво имаме още? Остава още да намерим Write Products. Така, имаме Write Products Listing, Write Products. Така, Write Files, Write Inventory. Мисля, че това още не сме го направили. Направихме Meta Object Definition, Themes. Не разбрах дали ето Write Themes. И остава още Write Products, Write Inventory и Write Products го добавихме. Така, отиваме нагоре. Така, Write Products. Тук изисква се доста търсене. Може би ако натиснем Inventory. Добре. Сега какво ни трябва? Files, Inventory, Publication. Write Publication. Нещо друго да съм помислил, мисля, че не. Така, готово. Ето ги. След това имаме издаване. Така. Тук вече са вграждане на приложението Shopify Post, това е за Post Terminal и аз бих предпочел, ако имате договори с Account-Speedy, да използвате или собствен ваш, или през техния пост, така ли иначе минават продажбите за доставка през Account-Speedy. Говорим за физически продукти, естествено. Така, сега имаме да натиснем издаване. Така, има новата версия. Парфюм ще кръстим. Парфюм 1. Така. Изчакваме. Ето. Създали сме версията. Това е последна стъпка, когато свържете Shopify и Cloud. Отидете в приложения в Shopify в админ панела и търсите Shopify COA Connector App. Отваряте самия app и от Cloud Code се свързва автоматично с Shopify. Така, ето го как изглежда като го отворим и след това вече давате си вашите указания за проекта, какъв фон искате, каква тема искате и се създава ето този онлайн магазин. Така, той е приветлив като за начало, без да сме му дали някаква ясна структура и тема. За мен изглежда доста добре. Тук, както виждате, избрал съм за парфюми като цяло. Да е онлайн магазина, тук няма снимки, просто може, ако винаги може да се направи с AI, да се генерира снимки.
Това е начало, тук може да бъде по-силен ефекта, промпта да бъде, копирайтинга да бъде по-силен. Така е тук началото, каталога имаме тук с парфюмите. И в следващото видео ще подобрим това и то напълно автоматично. Напълно автоматично ще качим снимки на продуктите и напълно автоматично ще довършим този онлайн магазин, като за един промпт, както казвам, е много добре. Аз съм доволен от това, което направи CloudCode. Ето, показах в това видео как се свързва автоматично. Това е най-важната част. От тук нататък е само работата по дизайна и по интеграциите с други платформи, които биха били полезни за подобрението на този онлайн магазин. И ако това видео ви е харесало, пишете в коментарите магазин, за да помогна и на вашия магазин да изглежда по-добре или пък да създавам за вас един магазин. Харесайте това видео и също така очаквайте втората част на видеото за онлайн магазин и за допълнителните интеграции.